Здравейте и добре още в едно ново видео, в което ще играем... Ама, зеления дим! Ама тук няма зелен дим. Да. Значи, хора, Светли ще върти отново и в днешния епизод ще играем с... Днешния епизод, хора, ще играем Brawl Stars в Power League, може би, и с някои други евенти. И днес ще играем Lava Challenge, като върти колелото на късмета и каквото ми се падне, това не трябва да го правим, защото това ще бъде облето в лава. Да, и играем с Мастера и Нани, т.е. Светли и Калян. И нека да продължаваме. Хора, можете да се абонирате за BG Master, ще се нова в YouTube, това е моят канал. И в този най-добри настрек, може също така се получакат много добри видеа. И от мене също. Да, и нека да продължаваме с клипа. Някой да попи. Така, хора. Значи, в момент се падна, че храстите са лава. Ако ми даде да натисна реди, ще е много по-добре. Така, хора, джемграб. Значи нямаме право да влизаме в тези кръсти. Аз съм лидера. И сега, хора, кой да банна? Еми, по принцип... Мишо, банни бъз 100 по тема да игра с вас, обещавам. Дали се пускам с колдето. А, добре, айде, бъз... А, кой да пусне? Меки? Еми, може... Не, Нани! Нани също може да е добре на тая карта, не знам. Добре, ще опустам Нани. Да. Кала, ти видя ли ми новия... Ти имаш ли новия син на Колд, бе? Кой бе? Сега ще му го видиш. Един червен, много як. Аз си го взех оня ден. Добре, сега се опитвам тея да ги излъжа. И случайно отварам шопа и като го видех, направо ми падна шапката. Айде, мачка. И Мишо като го видех след това. Сега ще видим. Ние ги бихме. Първи, пети и осми лево. А ние сме 6, 9 и 10. Хора, и както виждате, от миналия епизод, мисля, че си макснах Шелда. 3, 2, 1. Така, хора, сега нямаме право да минаваме през тези храсти. Трябва да минаваме отстрани. Добре, добре, добре. А, от защо? Така ми забива. Оле, чакай. И на мен. Ама, ама няма как да загубим от тия ногове. Не! Нека ме убие. Уби ме. Трябва да те убие. Не, бе, защото всеки път, когато влезете в храстите, трябва да се дадете да ви убият. Ама то, примерно, аз, ако съм защитен и ако вляза... Ема, брат, тук е трудно без хра. Ема, да, нали? Не, директно. О, тук вече можем да минаваме, защото тук... Ама да минаваме. А, да, верно. А, уби го. Да. Фейл, така. О май гад, брат. Само да нагубиме, че е ужасно. Айде! Бам! Айде, сега да ги видим. Айде, дай му! What the fuck, убиме влакчето. Не, но убие влакчето. Айде, дайте да убиеме това с 8. Айде, дай му! Бам! Бихме го! Помощ, хора! Хумра! Калуяна, вземи ги, бързо! Хора, ние побеждаваме. Само ги вземи. Айде, бягай надолу, бягай! Без храсти! Без храсти! Не. Влез храстите. Да, отменя се право, защото ще загубиме. Е, тук ще съм. Аз е тук ще съм. Няма да влизам спокойно. И Калуяни без това го убиха, така че... Така, хора. Пазме, Мишо. Три. Три викам аз. Три, две, едно, мачкай. Сега почваме втора игра. Така, хора, Светли върти отново колелото, ама дай по-бързо, че... Не можем да използваме гаджет. Ако имате гаджет, не го ползвайте. Добре, значи, да. Хора, ако някой играе Brawl Stars, също може да се изтегли колелото на късмета. Да, може да използваме храстите. А, добре, ох, добре. Да, храсти вече можем. Така си минам човека отстрани. Как боли... Аре, бе, байра. Бира. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Хора... 5% батерия, ще ми падне батерията. Аз имам 77. Айде. Аз не използвам гаджет до момента. Не се нуждая от гаджет по-скоро. Не, че не използвам. Ай, няма иде. Калуяна, бързо. Така.
Така. 10 джема! 10 джема само надолу. Калуяне, бързо надолу! Калуяне, бе. Не отдивайте при тях. Айде, и ще биеме. Айде, му. Не! Две. Айде, уин. Така, хора. Така, хора. Благодаря, че гледахте това видео. Първо, защото на светлина му падна батерията, защото видеото ще се получи дълго за този канал. Благодаря, че гледахте това видео. До следващото видео и чао! И чао!